Господин Сидоров, извинявайте пак за притеснението. Така, понеже имам рожден ден и няма как да ви поздравя, аз ще ви поздравя с една песна. Моя син е автомонтьор. И отбете по-малко. Няма да ви много да ви такова. Ама ки ви хареса и да видиш, ки иска се да ви пя. Ама аз ки дом на София ки работам. Всеки съм при вас. Така. Год ми е на мен сега да живея ей така, като вас. Правя си каквото знам. От кого да ме е срам. Не плащаме данък хорско мнение, нали? Говорили луди е много важно. По-добре луди, отколко будали и фредане. Така. Другата песен. Автомонтьор. Златни ръце. Това е за моя син. Много обичам Азис. Той не е пидерас. Така. И не е турчин. Айде, лека вечер. Ами изпи му автомонтьор, да, или? Аз ти изпек му малко. Повече, ама не иска много да му пееш. Ти откъде знаеш, че иска? Писахме си ние по Фейсбук. Виж, писал си с тебе. Писах. С вас, господин, извинявай, господин Сидоров. Добре, иска още да пям, понеже иска. Ама аз мога да и пям, дали съм включена тук. Но нека да чуете до края за моя син какъв е. Автомонтьор, златни ръце, но златни и за другото. Ама много умен. Ще ви запознам с него. Айде, лека вечер. Аз ще го предвижда.